Здравейте, вие сте с Healthy Licious и отново е това време в месеца, когато ще разопаковаме новата абонаментна кутия. Това е кибрид, това е кутията им за месец август и мисля, че предния месец някъде смениха датите, в които ги пращат и вече кибрид пристига в началото на месеца, а не в края, което доста ми харесва, защото е по-логично да получаваш кутията за август в началото на август, отколкото в края. Така че нямам търпение да я отворя, пристигна, не си тях да я взема. Както винаги, най-отгоре имаме пожелание, което е като кратка история, но ми харесва, че правят тези неща персонално, така да кажа. Например, пише «Привет, прекраснице!» и всички продукти са някакси навързани в една цяла история и в, как да кажа, в последователния ред, в който се предполага да ги използваш спрямо темата на месеца. Кибрид всеки месец има тема, този път е летни нощи и дни. А от задната страна има описание на всички продукти, които аз гледам да не чета още от началото, за да мога да, да видя първо какви са продуктите. Както винаги, отгоре има лепенка, на която пише кибрид за теб. Добре, виждам няколко неща, които ми изглеждат интересни. Започвам с това, което първо ми хвана погледа. И това е нещо, което е Twinkle Twinkle на Brave New Hair. Те имат много хубави шампуани, между другото. И това е блясък за коса и тяло с мента, пантенол и хидратираща захар. Това звучи доста интересно. Успокоява кожата, хидратира, мекотява, придава злати с блясък, охлажда и освежава. Няма силикони, парафин и така нататък. Ще го пробвам, като цяло се кефя на споловерзаторче, което е готино. Доста е кафяво, не знам дали се вижда. Но да, попива. Мирише супер хубаво! Много ми харесва как мирише. Знаете, че не всички такива неща, които са блясък, миришат приятно, но това е много готино. Наистина се усеща ментата, да, то си пише, че е с мента. Има блясък, не е такъв супер накъртващ, като някакви предишни, които съм имала, но е много лек и се вижда леко, като си мърдам кожата. Определено ми харесва и повечето такива неща, които съм мечтала, са доста по-малки разфасовки, например на половина, така че това е готино. Следващото нещо, което виждам, са... О, вау! Гъбички за премахване на грим от натурална целулоза с особено нежно действие върху кожата. Между другото, аз не съм използвала никога такива гъбички. Махам си грима със стандартни тампони. Но това доста ми харесва. Това е супер. Напоследък, да, се опитвам да съм доста по-еко, zero waste като цяло, да съм по-добра към природата. Така че това е много хитро. Не знам даже защо не съм си купувала до сега. Пишете са италиански и са 4. Което ми харесва, предполагам, че просто се... Да, изплаквайте преди и след всяка употреба и оставете да се отцеди и съхне. Т.е. чистиш си грима и после миеш. Вау! Това е супер готино, няма да пей да ги пробвам. Меки са, харесва ми, определено ми харесва. Добро, хвалите. Тук виждам още нещо интересно. Да, това е точно каквото предполагам. Това е... Да, сламка на революция. Сламка, която е бамбукова, има и четица за почистване. Аз имам подобна сламка точно на революция. Моята е метална, но това е супер готино. Опс, това е супер готино, защото тази е бамбукова. Не съм я пробвала, изглежда просто впечатление, че е доста по, как кажа, дебела. Не знам дали ще се фокусира добре. Доста по-дебела, не знам доколко ще е удобна, така да кажа. Но определено ще я пробвам. Харесва ми, че кибрид този месец са доста по
природосъобразно настроени, с гъбичките, с тази слонка. Това е и четица за почистване, което е доста готино. Металната по-лесно се мие, но тази, която е бамбукова, би било супер да се почиства. Предполагам, че е... Да, естествено натурална, без никакви пластмасови частици в себе си. Доста готино, харесва ми. Не мога да ми взема най-голямото нещо в кутията. Това е душ гел с арганово масло на Natural Cosmetic. За всеки тип кожа успокоява и хидратира, силен анти-ейдж ефект, богат на витамини А, Е и Ф. Това е хубаво. О, мирише много готино. О, вау. Малко е, да, добре, че няма да ставам много, искам там да го помириша. Изглежда се едно се пени добре. О, мирише много хубаво. Нямам търпение. Имала ли сме преди в някои от кутиите също от душ гелове и разни други неща, които изглеждат много добре, обаче не винаги ме решат хубаво. Например, в една от предните кутии на Goodbox имаше едно тип скраб за тяло, който беше с коноп и ме решеше доста гадно. Като цяло не мисля да го използвам, защото не ми е приятен. Така че това, тези две неща ме решат много готино, което е супер. И следват няколко неща за хапване. Това са едни дъвки, които аз по принцип си купувам и харесвам. Този път имам чувството, че кибрит супер много са оцелили вкуса ми. Общо взето неща, които харесвам и ползвам. Тези дъвки са с мента и ксилитол. Т.е. няма захар, естествено подсладител. Аз си ги купувам сравнително често. Може да сте гледали едно от предните ми видеа с покупки, където разказвам как като по-малка постоянно дъвчих дъвки. След това спрях, когато спрях да се започнах да се храня здравословно и спрях да консумирам захар и скоро открих тези. И супер много се радвам, че има такива такива продукти, които са на толкова хубави марки. Единствения лек минус, който имам поне лично за мен в тези дъвки, е, че сравнително бързо се издъвкват. Тоест, след сравнително кратко време стават не много приятни, но това е нормално, тъй като с естествени съставки. Пише си 100% естествена база дъвка, без изкуствени подсладители, без захар, с мента. Така че, вау, доста добре. Тук виждам и едни крекери, които са на една от любимите ми марки отново, на Zido. Те имат между другото три вида крекери, класически, с леща. Тези, които аз ям, са с маслини и риган, а тези са с пица. Не знам дали във всички кутии са еднакви с пица или са с различни вкусове, но аз много ги харесвам. Тези, по принцип си купувам от другите по-чести, но тези са с вкус на пица. Пробвала съм и тях. Има червен чушки, доматено пюре и основата всъщност е царевично брашно и брашно от лимец. И като цяло са супер здравословни, сме взяла веганца, пълнозърнести, супер засищащи. Изобщо, да, както пише тук, с високо съдържание на фибри, 72 грама. И да, общото и ако са произведени в България, което е много готино. Виждам тук и визитката на Революция, който между другото е много хубав сайт, аз съм го разглеждала и тук пише единственият магазин с нулев отпадък в България. Така че определено ще вляза пак и аз да го разгледам и препоръчвам и вие да го разгледате. Аз оттам имам и едни кърпи от восък, които са за покриване на храна, на съдове и са отново за многократна употреба и като пипнеш восъка, той леко се стопля и заема формата, например, на купичка. За да не ги обиваш в разни пластмасови турбички и всякакви такива неща. Така че Революция за готини. И последното нещо в кутийката е рубарче. Между другото, да, направо не знам какъв е шанса, но аз може би знаете, не супер често консумирам рубар, но те имат една серия, която са точно е такива цветни. Мисля, че има лилаво, червено, не знам. Цветни, които не съм ги пробвала. И това е с манго, казва се Mango Magic. Още сега ще го пробвам, искам само да видя състав. Пак е с фурмина, има манго, кашу, банани, кокосов нектар и портокал. Обичам сурови барчета, обичам всякакви такива неща, те са засищащи, полезни и здравословни, общо сето.
хубави. Може би купувам си малко. Много приятно изненадана съм. Между другото, може би, ако ме следите, знаете, че напоследък не харесвам абсолютно всички сурови барчета. Един от любимите ми са на бетър, които са всъщност с тахан. Но това е супер вкусно. И има вкус не просто на манго, но и портокала се усеща адски много. Определено ме харесвам много. Поздравявам Руба. И определено ще опитам и другите им барчета от тази серия. Това бяха продуктите. Няма да чета този път на глас историята. Но ще си я прочета за себе си, защото винаги много ми харесва. Завършва с ти си прекрасна, всичко е в твоите ръце и кибритчето ти също. Ооо, не знам, от кибрица много мили, винаги успяват някак се да те накарат да се чувстваш специален. И имаше един момент, в който някои неща не ми харесваха, но последните 2-3 кутии съм много доволна, така че мисля, че отново, как да кажа, са се върнали в играта с пълни сили. И да, определено ще продължа да си поръчвам кутиите. Харесват ми продуктите този месец. И душкела, и това за блясъка, тези две неща, които са zero waste и заобщо доста добре. Надявам се и на вас това видео да ви е било интересно и ще се видим скоро. Оставете ми в коментар дали сте ползвали някои от продуктите.